Събрахме ли се? Събрахме се, супер. Добре, тоя стрим, докато тоя macOS 10 се мисли, че може да го измисли, направо ще започна. Направо ще започваме, добре. Значи първо, от днеска вече ще имате домашна работа. Гадно, ама факт. Тя ще бъде качена утре по някое време, ще се постарая да е в работния ден, може и да е вечерта. Тоест най-късно са от сутринта ще може да си я видите. Ще бъде качена на сайта на SoftUni по страницата на курса. Така, домашната работа ще бъде в етикъв вид. Сега ще ви покажа. Ще имате теми, примерно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 77 теми. Всяка една тема ще е едно нещо. Примерно, какво е Fiverr Channel? Примерно, избирате си само една тема от всичките 77 и само нея пишете. Абсолютно ваш избор какво ще изберете и за какво ще пишете. Срока ще е не до другата лекция, а до края на другата седмица. Тоест, реално ще имате една седмица съвсем спокойно да си попишете. По всяка вероятност почти всичките теми ще са по-теоретични, така че няма да има нужда да пишете скриптове, но ще е хубаво, няма да е задължително, но ще е хубаво вече да имате някакъв инсталиран Linux някъде, където да може да си упражните решението на домашното или въобще това, което ще опишете по него. Това е едното. Другото е, понеже миналия път и на конференцията на SoftUni доста от вас имат проблеми с инсталирането на Linux на компютрите си и по-специално с Dual Boot-а. Днеска, ако не свършим по-рано, кофтино, след лекцията ще останем, по-точно аз ще остане, който иска от вас, разбира се, с още няколко момчета и ще ви помогнем да се инсталирате и нещо като workshop ще си направим, така че да може да не се притеснявате да се инсталирате Linux-ите или пък да ви реша проблемите, които имате от самата инсталация. Надявам се да не се проточи супер много лекцията, така че да имаме повече време след това. Но общо взето имайте го в предвид, ако някой има такова желание или болка. Мисля, че носиме Linux-и на USB-та. Васко, извинявай, носиме ли Linux-и? Не носиме. Значи може докато тече лекцията да си дръпнете някое. Аз имам тук на машината един CentOS. Така че в крайна сметка, който иска CentOS, който иска Ubuntu, да си го дърпне. Това е беше за домашното и за след лекцията. Тъй. Чакайте да видим сега с това какво стана. Fail to connect to server. Защото? Защо? Следващия път ще съм по-добре подготвен и ще спусна кабел директно до, там до сървърчето и ще видим тогава дали няма да ми дава IP. Сем. Имам един въпрос, понеже миналия четвъртък не остана време, заиграхме се доста с сървър челенджа, има един въпрос. Има ли някой от вас, който не е чувал имената Stallman или Torvalds? Linus Torvalds. Добре, съвсем, понеже малко си дигнаха ръцете, съвсем накратко ще мина. Става въпрос за историята на Linux-а. Само една секунда да видя Linux-ка историята. Съвсем набързо ще минем. Не, това не е нещо задължително за да бъдете системни администратори. Това е нещо готино просто и не мога да кажа, че трябва да се знае. Мога да кажа обаче, че е супер готино да се знае. В началото. Какво е било в началото? Под началото говорим 70-те, 80-те години. Имало е само няколко дистрибуции. Пак ви казвам съвсем набързо ще мина. Няколко Unix дистрибуции. Не е имало интернет, не е имало CD-та, не е имало нищо. Единственият начин да си разменят софтуер хора да е бил, като някой го напише, напише някакъв код и отиде при някой друг и му го даде, а той пък му даде неговия код. Това е бил, пак е някакъв peer-to-peer file sharing било, но, нали,
човешки по-скоро. И най-вече това се случва между университетите. Повечето код е бил комерциален и не е бил, в смисъл, въобще не е имало понятие open source тогава. Тук малко с дати. 69-та AT&T, както и сега те почти още си най-голямата компания, още доста разработват, пускат първия официален, тъй наречен официален Unix релиз. Написане на асемблер. След което Кен Томсън и Денис Ричи пишат C и пренаписват Unix-а на C. Вече. 82-а година се появява System 3. Това също е Unix. Сега вече спорно е какво значи чист Unix и какво не значи чист Unix. Няма никакво значение. Води се Unix и го казва, че е първия комерциален Unix. Той е бил единствено и само за университетска разработка. За крайния потребител е трябвало да си го плати. Съответно, 82-а, много малко крайни потребители, въобще са имали компютри, пък ама ли да са имали пари за софтуер. Година по-късно System 5 е релизнат. Значи пропускаме System 4, то даже мисля, че официално не е релизвано, не е релизван System 4 Unix. Минаваме директно на System 5, който вече е начало на истинското начало на много от стандартите, които и до днес се ползват в доста от Unix дериватите, както и в Linux. Този господин Ричард Сталман, сега ще ви го покажа, един вече възрастен брадат пич. Ето го. Това е човек, общо взето, заради който има въобще това понятие open source. Това е... не е това, но... смисъл, добре, че съм го заредил преди това, очевидно. Ето тук го виждате. Чакайте, само да се таковам. Той все още е хиперактивен в open source и все още неговото мнение е доста... доста въобще от разработчиците се съобразяват с неговото мнение. Да се върнем на това. Този човек е бил системен програмист тогава. Както нали, в началото ви казах, то не е имало някакви софтуери, които да се програмира, той е имал само хардуер и хората, които са били програмисти, са били само софтуерни програмисти, защото е трябвало да пишат софтуер, за да може хардуера да работи въобще. Не да се пишат Word или Excel софтуер, имам предвид някакви такива помощни за хората и за бизнеса, ами за самия хардуер. Тук съм отбелязал The Printer Story. Това е много интересен факт. Значи, какво се случва с този Сталман въобще, нали така се говори поне, не съм бил там, не съм сигурен. Идва принтера в неговия офис, той е бил системен програмист в някаква фирма, програмирал се епича и работил се и на Unix, разбира се. И идва някакъв нов принтер в неговия офис, за който няма драйвери. Свързва се той с производителя на принтера и казва така и така, пичове, дайте ми спецификацията да мога да напиша драйвери, да мога хем да си го ползвам аз, хем ще ги пусна, да могат всички, които имат такъв принтер и ползват Unix, и те да си оправят. И ти производители това, че му казват, няма проблем, ето ти спецификацията, дай $5000 или $6000. Цифрата е малко измислена от мен, въпросът е, че е много, много, много скъпо. Е било нещо подобно. Тогава той решава, че няма как така да стане, трябва да има някаква свобода на софтуера, трябва да има нещо, което да казва, то софтуер е безплатен и той може да се разпространява безплатно. Тогава, същата година, на 27 септември, той релизва The GNU Project. Или GNU. GNU само по себе си е рекурсивен акроним. GNU is not Unix и продължава надолу. GNU is not Unix, GNU is not Unix. Идеята е било да се каже, че GNU is not Unix. Нали? И да се повтори и по трети, така че да. В началото проекта му е бил с цел да стане цяла операционна система. Абсолютно free, абсолютно open source, но цяла операционна система и доста хора вече са започнали да пишат за нея. Започнали, обаче в един момент, следващия слайд, 91-а година, нашия човек Линус Бенедит Торвалдс, тогава просто студент, решава, че и той малко като Сталман, решава, че няма да се занимава с Unix и иска свободна операционна система и казва, аз искам да напиша операционна система.
И започва малко по малко. Много известно неговото изказване, което е отправил към Usenet News групите тогава. Значи, то не е имало интернет, но е имало пак някакъв вид глобална мрежа, не знам колко от вас си спомнят. Става въпрос за BBS и News групи и всякакви такива шашкани, дето беше много-много грозно в сравнение с сега, да се каже, че е било интернет. Той 91-а година пуска в Radio Group твърдение. Здравейте, фенове на Minix. Minix е бил най-известна Unix дистрибуция тогава. Здравейте, фенове на Minix. Аз съм Ери Койси и реших да напиша операционна система. Да, тя няма да е толкова голяма като GNU, това е просто моя любителски проектче. Нали, ако искате не съпортвайте, ако искате не ме съпортвайте. Е, тая операционна система всъщност, който той любителски е имал простото желание да напише, е днешния Linux, който ние в момента ползваме, учиме и, как да кажа, 90% от интернета се клати от него. Така. Това тогава било версия още 0.0.1, той даже не съм сигурен дали в 0.0.1 или в някой от 0.0 малко по-нагоре версиите, в документацията на кърнела, какво е Linux? Всъщност Linux е кърнела на Linux. Нищо друго не е Linux. Linux е кърнела. Всичко останало са бъндали от софтуери, които са distribution specific. Тоест, дистрибуциите, които вече започват, след малко ще ви покажа, нали, да съществуват, всичките тулове и софтуери, които се пишат покрай тях, са вече дистрибуционните софтуери, не е Linux. Тоест, Debian не е Linux, Debian е дистрибуция на Linux. Linux kernel е Linux. Нали? А да, в началото той решил да го кръсти Freex, не е Linux. Което идва от Free, от Freex и от X, защото е тръгнал все пак от Unix, защото е искал да получи нещо подобно на дериват на самия Unix. Обаче имал някакъв пич, не му знам името, който тогава поддържал FTP сървъра, на който Linux Torvalds си е качвал сорсовете. И той съвсем самосиндикално решил да го кръсти Linux. Нали, от името Linux, само че место е с X заради Unix, защото все пак, нали, има доста общо. Тоест, тогава се искали да има доста общо. И така си остава. Ако беше зависи от Torvalds, сега щяхме да учим Freex системна администрация, а не Linux системна администрация. 92-а година вече излиза Linux 099, вече излезна от GPL лиценза. Господин Столман го е направил. Това означава, че вече Linux е напълно open source. Така, това, което ви казах, Linux е кърнела. Linux Distribution е сета от софтуери, които формират цялата операционна система, защото реално само по себе си кърнела нищо не може да правиш с него, нали? В смисъл не е операционна система, или поне не е потребителска операционна система. Тогава се появява и POSIX стандарта, идва от Portable Operating System стандарт. Идеята му е било да може всякакви разработчици на софтуер да пишат по един стандарт, така че всичките да са съвместими с операционна система, която поддържа стандарта. В случая, нали, POSIX стандарт. Оттам нататък вече, само една година по-късно, започва голямата лудница и започват дистрибуциите. Първата и най-старата е Slackware, в момента наричаме. Тогава се е казала Soft Landing Linux System SLS. Аз не го бях чувал, докато не трябваше да си направя слайдчето тук, нали? Но, нали, факт, първата е. 93-та година излиза и Debian. Там имало малко, но имаме малко проблеми с съдебни, защото Debian тогава си искали да се казват не Debian, ами се казват GNU Linux. Понеже не е имало патенти върху името и някакви такива неща, спорили се с комюнитито и се стиснали ръцете на да се казва Debian GNU Linux. 94-та тръгва и Red Hat. Всички знаете Red Hat, предполагам, нали? Знаете. Red Hat е комерциална дистрибуция на Linux, най-много насочена към Enterprise-а, с много офиси по света, които работят за да ви поддържат сървърите те. Все още е комерциална дистрибуция. Това е една картинка. Чакайте, сега ще извадим от тук.
която горе-долу описва пътя на дистрибуциите от тогава, от 1991-1992 година насам. Значи, нищо не се вижда, нали? Еми, нищо не се вижда, защото дървото е гигантско. То е... Просто е гигантско. Тук, ето, тук можем да виждаме как още 1992 година тръгва SLS-а, който след това става Slackware Linux. И оттам нататъка е... си остава да бъде Slackware Linux. Debian-а малко след него, на следващата година, след което, нали, година по-късно, или година и половина-две, тръгва и Red Hat-а. Всичките от тях, значи тази снимка може да си намерите в интернет и да си разгледате, всичките от тях имат невероятно-невероятно много разклонения, невероятно-невероятно много като поддистрибуции на дистрибуцията. Значи всичките тия неща, де сте ги чували, Ubuntu, Xubuntu, Kubuntu, CentOS, Fedora, не знам си какво, не знам си, защото всичките са всъщност от тия тримата гиганти тръгнали. Red, червената шапка, Slackware и Debian. Сега, имаше доста въпроси каква, с каква Linux дистрибуция да тръгна. Значи, моя личен отговор е, че нямам отговор. В смисъл, че няма правилна или грешна Linux дистрибуция, няма лоша или по-добра. Има, може да се каже, че има по-лесна за начинаещи и по-трудно за начинаещи. Което може би формира двата пътя. Единия е, тръгваш по-лесничко и след това ти става доста по-тегавичко. Другият е, тръгваш по-тегавичко и ако успееш, след това вече ти става лесничко. И сега ще визирам защо е така. Тази, с която тръгваш по-лесничко, очевидно е тази, която поддържа пакетни менеджери за лесно инсталиране, деинсталиране и въобще менажиране на софтуер. Това са две. Debian и Red Hat. Те имат пакетни системи още от самото си начало. Другата, Slackware, е тази, която тръгваш трудно. Много, много трудно, защото всяко нещо трябва да си го компилираш сам, всяко нещо трябва да си го конфигурираш сам. Наистина, за начинаещи би било доста тегаво, но като се мине тегавото, изведнъж всичко става много лесно, защото ти, докато си минал тегавото, докато си минал трудното и се разбрал всичките тия анджакламина, мейкфайловете на конфигура или на каквото и да е свързано с това, че нямаш пакетен менеджер, ти всъщност вече си доста повече неща знаеш, отколкото ако всичко до сега си го инсталирал с пакетния менеджер. И пак обаче, в никакъв случай, това, че Debian е, в началото е по-лесен от Slack-а, означава, че е по... Де да знам как да кажа, по-юзер-френдли или по-гаден. Не, няма гадна Linux дистрибуция. Ако някой смята, че има гадна Linux дистрибуция, може да поспориме, аз съм 100% за това, че няма. Най-малко, защото Linux е Linux kernel. Дистрибуцията от там нататък няма никакво значение. Общо взето това е, в смисъл на кратко историята и как тръгват дистрибуциите. По принцип, може... Точно е това нещо да съобразите, когато се избирате. Дали искате да тръгнете трудно и да трябва много време да отделите в четене и в тестене и в чупене. И след това да ви стане обаче доста ясно. Или искате да тръгнете по-лесничко, защото не можете да отделите толкова много време. И постепенно да навлизате все по-дълбоко и все по-дълбоко. Аз лично съм тръгнал с Red Hat. Тоест, бил съм явно избрал по-лесния път сега. Тогава нямаше Yumi някакви такива неща. Имаше само един RPM. Но пак имаше пакетен менеджер. Добре, мисля, че е достатъчно. Сега да видим другата. Само секунда, че някой може да пише в... А, сега май ще тръгне. Добре. Ами, аз още в началото ви предупредих, ще има проблеми с стрима, очевидно днеска. Дано да стане.